начала. Така, Имаш добро семе за начало. Така го усещам, да. Много ми е динамична годината с високи части, с ниски. Добре. И отчитам и... Доста са ти високи и ниски. Само да кажа. Добре. Ние сме топ екип. Нали, Да се съберем в една минута. Точно казано на място. Още в една минута да се съберем. Ако не сте. Една минута мога да кажа, че най-вероятно това е моята рождена година. В смисъл, годината, в която съм се родила истински. И така, раста. Но доста така красиво ти се получава и силно. Здравей. Много благодаря, че съм с вас. Че че точно с вас мога да преживявам това, което ми се случва, че откривам нещата или си ги спомням, или това, което се случва реално в едните планове, аз също и в материален план. Изключително съм благодарна, че съм с вас. Намирам отношенията ни за растящи, по-чисти, независимо от пречките и свързани с това за по-истинска. И си пожелавам да бъде все повече. Ами аз съм... Не знам как се изразява благодарност. Може би ти трябва да направим група, която да обучава учениците как изразяват Да, може. Да, не е лошо. Аз ме наместя. Добре, благодарим на всички. Молбата ми е такава. Подгответе си завършваща кратка реч. Ще направим обращение между половина и една минута и ще идем заедно сега на Коледа. С всеки един от нас ще го видим като запис на видео. Ще кажем така, аз така. Тези нас, които нямат средства, ще намерят от другите. Ще го качим и ще се излъчим. Ще направим някакво такива обращения. Като звездички. За нашата група? Ами не само, ето ние от екипа на казваме така, вие ще ви пожелаваме, очакваме ви и така. Тоест това, което правим танца навътре и се обръщаме с гръб, т.е. ще го направим като видео обращения, текстови и така. И се опитате да растете още. Ние да ви готвим това като знамената.